Над 600 са жертвите на земетресение от 6,8 по Рихтер в Марокко. Доброволци пристигат край морето, за да помагат на нуждаещите се след потопа. Васил Божков с първа изява пред медиите, след като беше пуснат под домашен арест. Здравейте, започват обедните новини на BTV. Аз съм Иван Георгиев. Мощно земетресение в Марокко отне живота на над 600 души. Все още нямаме информация дали има пострадали българи. Трусът с магнитуд 6,8 по Рихтер е разтърсил страната малко след 23 часа местно време. Епицентърът е бил югозападно от Маракеш. Подробностите от международния редактор Илияна Димитрова. Илияна. Здравейте! Преди минути от българското външно министерство официално обявиха, че няма данни за пострадали български граждани при труса. На сайта на министерството е обявен телефон за връзка с мисията ни в Рабат. Иначе 632 души са загинали, 329 са ранените според актуалната информация на Вътрешното министерство на Марокко. Данните обаче постоянно се променят. На този етап се знае, че 50 от ранените са в критично състояние. Повечето от жертвите са в труднодостъпни планински райони. Трусът е станал на 71 км югозападно от Маракеш на дълбочина 18,5 км. Мащабите на бедствието тепърва ще се изясняват. Вижте информацията, която събрахме до този час. Рухнали сгради и улици в развалини. Мощният трус изкарва навън жителите на Маракеш. Според очевидци са засегнати древните крепостни стени на града. 19 минути след първото земетресение силен вторичен трус е усетен в цялата страна. В Казабланка също прекарват нощта на улицата. Бях на покрива на къщата да подишам чист въздух, когато изведнъж усетих вибрации. Усетих ги близо до мен. В началото помислих, че е котка, но не беше. Тогава чух хора да крещят и разбрах, че е земетресение. Казах на семейството ми да напусне къщата. Както виждате, всички, стари и млади, както и братята ми, са навън. Къщата се разлюля много. Всички бяха оплашени, а аз бях шокиран и не разбирах какво се случва. Мислех, че само моята къща се движи, защото е стара. Чух хора да крещят. Всички излязоха от домовете си. Не могат да се прибера, защото все още се страхуват от последния трус. Първият не го усетихме. Икономическият съветник в посолството ни в Марокко Иван Томов усеща труса в столицата Рабат. 11:30 разтресе блока, в който живея. Траеше около 3-4 минути. Хората излезеха всички на улицата. Според местни медии има големи трудности при достигането до отдалечени села в Атласките планини, които са силно засегнати от земетресението. Мароканските власти вече предупредиха, че може да отнеме дни преди спасителите да успеят да стигнат до тези села, където има предимно стари сгради. Трусът е усетен и на Канарските острови, край бреговете на Марокко, както и в Алжир. По предварителни данни, 1/3 от територията на страната е засегната и се очаква. Властите предупредиха броят на ранените и жертвите да расте. Илияна Димитрова следи събитията в Марокко след силното земетресение там. Благодарим ти. И едно земетресение у нас, то е с магнитуд 4 по Рихтер, било е регистрирано в района на Благоевград. Тази сутрин епицентърът е бил близо до Симитли, показват данните на Института по геофизика, геодезия и география при Българската академия на науките. Как е усетено от хората, Мариета Димитрова е в Симитли. Здравей! Здравейте! Да, в 8:25 тази сутрин жителите на Симитли са събудени от пореден трус с магнитуд 4 по Рихтер. Той се усети и в областния център. Има оплаха сред хората, въпреки че той е пореден трус за тази седмица. Припомняме, че още в началото на седмицата тук започнаха серия от по-леки трусове. За щастие няма пострадали хора, няма и материални щети. Какво споделиха обаче хората с нас за днешния най-силен трус тази седмица? Вижте повече. Усетихме земетресението, разлюлях се витрините, чу се страшен шум. Беше малко по-силно от предишните земетресения. Излезнах отвънка, веднага жените, всичките бяха навън излезнали. Боси,
Тоест, поплашили се? Изплашиха се малко, излезнаха, да. Да, усетих го земетресението, закусвахме. С жената и го усетихме. Да. Еми да, усети се този път най-силно от всички до сегашни земетресения. А пък и така, като излязах от вкъщи, като минах по улицата и питах в магазина, примерно при нас, са се разтресли рафтовете. Просто и са изпаднали някои неща от рафтовете. Поредицата започна 4 септември. Не е нещо, което е необичайно. Не е нещо, което не е характерно за района. Там се случва такъв тип поредици. Това е най-сеизмичният район за територията на България, така че не е нещо, което не се е наблюдавало и друг път. И не може да се говори, че има връзка с земетресения, които стават в другите, по другите части на света. Днес междувременно Симитли се готви да отбележи своя празник на града, който бе отложен вчера заради денят на национален траур, и всички тук се надяват празника да премине спокойно и да няма повече трусове, или поне ако има, да бъдат по-леки. Хората наистина са свикнали, знаят, че това е сеизмична зона, но се надяват да няма стряскащи и с по-висок магнитуд от този сутринта. Марията Димитрова за земетресението в района на Симитли, благодаря. Първи почивни дни след наводнението по Южното Черноморие, доброволци от цялата страна се очакват да дойдат на помощ, за да разчистват къщи и плажове. Репортерите на BTV предават от засегнатите места първо към Елеонора Дъбова, която е в една от къщите, където вече се разчиства. Ели, здравей! Здравейте, виждате какъв погром е тук. Водата е влачила километри, огромни дънери и коли. Сериозно пострадали са къщите в района. Намираме се в една от тях. Доброволци вече се събраха и започнаха работа. Галин Иванов е сред тях, но ще го чуем малко по-късно. Той в момента извършва най-сериозната и тежка работа. Първо към стопанина на къщата, която е сериозно пострадала, Константин Славов. Кажете ни какви са щетите и от какво имате нужда в този момент? Първо, за щетите ще кажа с едно изречение, че са огромни. И материални, и емоционални. Само на 50-60 метра от нас загинаха 3 души. И така трудно се свиква с тази мисъл. Но когато имаме прекалено много работа, че да изпадаме в емоционалния аспект на нещата, страшно много се нуждаем от помощ, момчета, момичета от цяла България, които се чувстват в силата си и мислят, че могат да се освободят. Нека заповядат, ще ги посрещнем топло, както сега по време на криза, така и лято ще ги посрещнем топло като наши гости. Благодаря. Галин от Варна е тук, за да помага. Кажете ни какво ви мотивира? Мотивирани, понеже миналата година бяхме при наводнението в Карловско, в Слатина, Богдан, Каравелово, и се сблъскахме пряко с трагедията на хората там. Видяхме колко са беззащитни срещу природата. Затова решихме тази година, тази трагедия, която тук се случи, да дойдем отново да помогнем на хората, понеже наскоро имахме национален празник, 6 септември, който именно трябва да се обединяваме в такива моменти. Съединението прави силата. И апелирам към всички българи, които са свободни, здрави, могат да дойдат да помогнат. Нека да дойдат да заповядат в община Царево и всички заедно да се помогнем да оправим този опустошен район. Благодаря ви. Както чухте, има нужда от доброволци и тежка техника на място. И нека да споменем, че днес в Бургас е поклонението на двете жени, изгубили живота си във водната стихия. Елеонора Дъбова с разказ за доброволческата помощ по Южното Черноморие. Сега към Антоан Златков. Той следи как върви разчистването на плажовете и възстановяването на инфраструктурата. Антоане. Здравейте от Тарапя. Разчистването на къмпинга и днес продължава. Както виждате, хората тук продължават да изкарват от караваните и да разчистват терените си. Изкарват мебели и цяла техника, посуда, хладилници, както и микровълнови, които са потопени от потопа. Казват, че имат нужда от доброволци, но също така казват, че имат нужда и общината да организира тежка техника, която да им помогне да извозят всичките боклуци, които водата е донесла. А иначе, на част от караваните преди дни, както и на постройките около тях, имаше бележки от общината, в които се казва, че до 3-дневен срок трябва да бъдат премахнати. Защо трябва да бъдат премахнати и какво отговори общината, разказваме сега.
дни след потопа по Южното ни Черноморие, каравани и бунгала усъмват с такива бележки от общината. На тях пише, че постройката е опасна и следва да бъде премахната в 3-дневен срок. Гледам по тук по къщичките, налепения ни, аз даже имах една бележка, която беше залепена и пише в срок от 3 дена. Това е малоумно, което го правят. Това се случва с оглед на това, аз така го разбирам, че тук те да се вържат, за извинение, вулгарно ще го кажа, гащите, и казват, да, ние се свършихме. Предупредихме, дойдаха специалисти от ТСО-то и казаха, че това не може вече да се обитава, трябва да се събори. Георги, който е собственик на имота, казва, че всичко е законно, а постройките имали акт 16 и не били опасни. Даже когато я питах тая госпожа за какво, това си е наша работа, заповед на кмета. Владо Димов почива на къмпинга от много години. Също изненадан от реакцията на общината и казва, че ги вижда за първи път. Тя беше опасна при наводнението. Когато няма наводнение, не е опасна, разбира се. Това са изключително глупости. Не знам на кой е хрумнал това нещо. Въпреки твърденията на хората, че ги виждат за първи път, от общината заявиха, че проблемът от години и допълват, че са незаконни, а тяхното премахване е с цел превенция. С цел да ги предпазим сега, искаме още веднъж да им припомним на всички тези собственици да изнесат оттам караваните си, защото това е опасно за техния живот. Кметът на Царево заяви, че има пропуск в законодателството и отправи апел към регионалният министър да подпише наредба, за да може общината да казва къде е позволено и къде не да има къмпинг. И към бедствието в Гърция, магистралата към Атина отново е затворена. Още от Солун движението се насочва към Козани. Причината е водата, която прелива от река Пиниос в Лариса. Вчера тя беше стигнала рекордните 10 метра и нивото продължаваше да се вдига. Предварително бяха евакуирани квартали в близост до реката, където водата вече настъпва. В района на Тесалия реално преляха 5 реки. Цели села там буквално изчезнаха под вода. В засегнатите места няма ток и вода. Над 2000 души са спасени, стотици са блокирани. До някои все още не са достигнали провизии. 15 дни след като се завърна в България, бизнесменът Васил Бошков ще говори публично. Екипът му покани медиите на официална пресконференция. Десислава Ризова следи събитието. Деси. Добър ден от една от конферентните зали в столичен хотел. Всъщност пресконференцията се състои последния начин. Медиите са поканени в залата, а Васил Бошков се включва по видеовръзка и отговаря на въпросите на журналистите. Той отговори вече и на нашите въпроси. Каза, че е имало искане за екстрадиция от държавата, в която е бил Обединените арабски емирства, но то е било отхвърлено. Затова той се е върнал доброволно, като получил разрешение да се прибере в България на 23 август, а на 25 август, само два дни по-късно, се е прибрал в страната ни. Каза ни, че връщането тук няма нищо общо с смяната на Иван Гешев, но така или иначе през годините срещу него е имало натиск, той се е чувствал застрашен и продължава да е защитен свидетел по делото срещу Бойко Борисов. Детайли от брифинга на Васил Бошков очаквайте в следващите ни емисии. Десислава Ризова за първата медийна изява на обвиняемия бизнесмен Васил Бошков след прибирането му в България. Нова донорска ситуация. У нас двама души получиха шанс за нови бъбреци в Александровска болница. Донорът е мъж на 41 години от София. Органите са трансплантирани на мъж и жена с хронична бъбречна недостатъчност. Те са избрани с най-голям процент органа съвместимост с донора от общо 6 поканени за оценка от листата на чакащи. Трансплантираният мъж е на 44 години от Бургас, другият реципиент е жена на 34 години от Варна. След интервенцията трансплантираните се възстановяват успешно. Екипът на Александровска болница изказва искрени съболезнования на близките на починалия мъж и адмирира тяхното хуманно решение. Десетки уникални ретроавтомобили на едно място във Варна. Там днес се провежда националния конкурс за елегантност. Йордан Фотев сега ще ни покаже тези много красиви стари автомобили. Йордан, е към теб. Автомобили, нека да напомним всъщност. Имаме специално жури. Здравейте от Варна. Аз се намирам на входа на Морската градина, а тук край мен има точно 131 удивителни автомобила. Те са участници в тазгодишното издание на националния конкурс за елегантност на ретроколи.
който носи името на доена на ретродвижението в България, покойният Николай Колев Бижуто. Автомобилите са подредени в няколко категории, сред най-атрактивните са довоенните, произведени до 1941 година, а цената на най-скъпите надвишава внушителните 2 милиона лева. Част от автомобилите имат и невероятна история зад гърба си. Една от колите тук, която в момента виждате, е била собственост на популярната дизайнерка Нина Ричи. В конкурса има и няколко ретро мотора, които допълват прекрасната картина. Всички машини остават тук на входа на Морската градина до 17 часа, така че всеки, който желая, може да дойде, да ги разгледа и да се снима с тях. Собствениците им са вложили много усилия, а и средства, за да изглеждат по този невероятен начин. Това е от тук, отново към студиото. Йордан Фотев от Варна, благодаря. Новият сезон на BTV репортерите започва тази вечер след централната ни емисия новини. Първият разказ е на международния редактор Илияна Димитрова. С оператора Тони Петров ще ни покажат гора, която расте в най-горещото море на света в Обединените арабски емирства. Тропическите мангрови гори са сложни екосистеми, които виреят в негостоприемни горещини, в кални и солени води. Арабските емирства ги засаждат от основаването си през 70-те години. За всяко изгубено дърво се засаждат още три. В това кътче на Абу-Даби, където солената вода се слива с изгарящия под слънцето бряг, расте гора. Гора, която не само оцелява, но и процъфтява. И създава естествено убежище за обитателите на дивата природа. Въпреки, че времето е ужасно горещо, а водата много солена, те имат своята тайна. Адаптират се много добре към неблагоприятните условия. Те филтрират солта и изпаряват водата чрез листата. Малките частици, които виждате, са солта, която излиза през тях. Далеч от блестящите небостъргачи и замъглената от горещина суматоха на Абу-Даби живеят над 60 вида птици, 5 вида раци, фламинго, костенурки и рифова чапла. Това е един от малкото райони на Земята, където виждаме растеж на мангрови гори. И вместо това да е тъжна история, в която човешката дейност разрушава екосистемата, това, напротив, е история за надеждата. Според Министерството на климата в емирствата, мангровите гори улавят 43 000 тона въглероден диоксид годишно. Може ли пустинята да е зелена? Бити ви репортерите веднага след новините в 19. С това се разделяме. Спокоен ден!